да запалим пура в Фройденщат, центъра на Фройденщат. Казаха ми, че това е най-големия площад, който като център има в Германия. Аз им вярвам на моите немски приятели. И така, моето гостуване вече е към своя край. Така че си пожелавам още много пътешествия. Само да съм жив и здрав. И хората покрай мене. И да има парички, да падат парички. Така че пожелавам ви и на вас много пътешествия, много хубави моменти с близки хора, с роднини по целия свят. И така, сега ще ви направя една малка панорамка. Да видите този голям площад в Фройденщат. Фонтанчета, красиви, приятни. Голямо място, широко място. Тук спокойно можеш да си отдъхваш, да се разхождаш. Ето го и музея на Фройденщат. И така. Пожелавам ви приятна вечер. Тук вали. България е голяма жега. Но тук е много прохладно, приятно. Така че ви пожелавам всичко най-добро, приятели. Auf Wiedersehen aus Deutschland, aus Freudenstadt. Ja.